Здравейте, това е едно видео, което ще ви покажем как се почиства печатащата глава. В случая XP600. Нарочно сме подбрали употребявана глава, за да видите моментите, важните моменти, в които трябва да сте много прецизни. За целта се използва ето тези тампони. Може да ги намерите на нашия сайт. Имаме два размера, този е малкият размер, както и почистваща течност. Също може да намерите в различни разфасовки на нашия сайт. Това си е специална течност за текстилни пигментни мастила. В това видео ще покажем специално как се чисти главата отдолу. Ето тази пластина, която виждате, или така нареченото златно огледало. В случая трябва да сте много внимателни. Почиства се, както казахме, с този тампон, напоен с почистваща течност. И както виждате тук, по края на тази рамка се е събрало доста засъхнало мастило. В случая тази глава е била цветна. Почистването става по този начин, така съвсем внимателно. Чистиме рамката. Ето така. Колкото по-често го правите, толкова по-малко е шанса това мастило да полимеризира и да засъхва в тази му част. Обикновено мастилото, което е на водна основа преди TF печат, става на ластик, на гума и с времето е много трудно да се отстранява от главата. Затова го правете често и внимателно. Тази златна част, така нареченото златно огледало, както го наричат, тук не се вижда на камерата, но има, при тази глава има 6 реда дюзи, ето така разположени. Ако тръгнете да чистите главата по някакъв такъв начин, остатъци от мастилото, засъхналото, може да попадне в дюзичките на главата, които, както казахме, така са разположени, и можете безвъзвратно да запушите тези дюзички и да сипете главата. Така че с тази операция трябва да сте много внимателни. Гледате да не докосвате златната част на главата. Търкате само внимателно по периферията, по рамката на главата. Нарочно сме свалили главата, за да може да се види по-добре как се случва и какво трябва да обърнете внимание. Пак повтаряме, никакви такива търкания и чегъртания по главата. Виждаме, че доста хора съветват някакви такива неща. Това е грешка, не го правете. Ако случайно нещо е попаднало, въпреки всичко, тук в тази зона, с чист, добре напоен тампон, просто леко го отстранявате и без да прекалявате. При почистване на главата също трябва да сте много внимателни, когато сте свалили, ако сте свалили глава, имам предвид. Ето тук в тази част са конекторите, предполагам се виждат на камерата, от двете страни. Ако тук по някаква случайност попадне почистваща течност, много вероятно да повредите главата, а най-лошото, че може да повредите и хедборд, мейнборд, в най-лошия случай на самия принтер да изгорите. Трябва да сте много внимателни. Не трябва да попада никаква почистваща течност по конекторите. Тук в случая около главата виждате белия силикон. Тук е силиконизирано точно с тази идея да не попадат мастила или почистваща течност на електрониката и конекторите на главата. Не знам дали ще се види, отдолу е платката, електрониката всъщност на главата. Една зелена платка. Това е електрониката на главата.
Другата честа грешка е, когато някои свалят главата с идеята да направят фуш с принцовка, да прокарат някой изчезнал канал. Много често се случва да изтече някакво количество по чисто статечност, да мине през болтовете, които се фиксира главата през капачката и пак да попадне в електрониката на главата, която е отдолу. При тази ситуация последиците пак са същите. Може да изгори главата, да се запалят кабели и да повредите естествено платките на принтера, в зависимост от принтера. Трябва да сте много внимателни. Разбира се, главата, когато е монтирана на платформата на каретката на принтера, почиствате и, освен всичко друго, почиствате и около главата, самата платформичка при клинингите. На платформата също остава едно количество мастило. Там също трябва да се почисти и да не се дава да засъхва. После се почиства много по-трудно. Другото, което е, когато главата се паркира на капинг станцията, каптопа контактува тук в края, около рамката. И когато машината не е чистена, главата не е чистена дълго време, тук се натрупва мастило и в един момент каптопа няма добър контакт с самата печатаща глава и това веднага ще се отрази на работата на самата глава. Така че тази операция не е нужно да я правите всеки ден, но на няколко дена я правете в зависимост от това колко работите с принтера. Тук главата трябва да е перфектно чиста. Хайде, отстрани около платформата, може да не е толкова перфектно, но тук трябва да сте перфектни. Имали сме случаи, в които заради недобър контакт с каптопа главата се държеше супер нестабилно. При едно почистване главата започва да работи по съвсем друг начин. Ще имаме отделно видео, което ще се опитаме да покажем самия процес на почистване на главата, вече монтирана на каретката на принтера, да видите как се случва отдолу. Тук идеята на това видео беше да ви покажем по-детайлно как се случват нещата отдолу и в какво да внимавате.